трябва да вляза директно в Чакай. Кое е качеството на Ами аз какво казвам, бе? Те са облечени с мъжки дрехи, костюми там, защото професията им го задължава. Държат се като мъже, защото професията им го задължава. Тая беше постригана като мъж и се държеше като мъж. И аз не мога да си представя тя да се пребере при мъжа си и да бъде женствена. Не мога да си го представя. Толкова ясно заявено казва, че те иска, която има безупречна красота, облича се уникално, но е полицайка. Какво прави? Трябва аз да я вържа и да я чукам, а не обратното. Не знаеш дали си съгласен. Изобщо не съм съгласен. Не, това на мене вече ми седи малко и ти проговаря. Калуяне, днеска много клиенти. Може би мъжка професия. Аз казвам професии, които ти придават мъжки качества. Вече зависи от тебе, от индивида, от жената, дали ще приеме тия мъжки качества. Да. А ако тя се връща от полицията и се държи като полицайка вкъщи, имам летно само в сърцето. Бачкай! Говори! Не ми се чиша с пръст! Ето, това е жест! А кое е жест? Сега ще отговоря. Трябва да погледнеш с пръст, Мари! Мари. Личното отношение, Да. това са две различни неща! Виждала ли си? Това беше ли мъжко? Виждала? Когато е до мен да работи мъжка професия, която се отразява и в личното ни казвам. поведение. Да, той това казва, че Лион- трябва Ами, женствено. не, Лионке, защото Ана Мария ти казваш, Панталева. че не искаш. Аз какво Ма казвам? не, ирам като много шеха тук. Няма ли Така някакъв ще бъде. прозорец да отвориме? Стоиш до Мариан Цветанов, малко ти е жега. За какво говорихме? legit.